второто заседание по делото за тежката катастрофа край Загорско продължи с разпита на Иван Гавазов, директор на областно пътно управление Кърджали, на което свидетелят отново потвърди показанията си от предния ден за наличие на стоп линия на кръстовището, този път на представен снимков материал по делото. Това отново провокира реакция у Лютви Местан. Упоритото твърдение на Гавазов, че тази стоп линия е била налична и на 14, и на 15, е една огромна дебела лъжа. А когато такава лъжа се произнася в съдебна зала, има специален юридически термин за това. Иван Гавазов е лъжесвидетел. Не знам дали Гавазов действа в задкулисно взаимодействие с прокуратурата. Имам тежки съмнения за това. След което обвини и Агенция Пътна инфраструктура, тъй като според него пътя не е бил обезопасен по време на катастрофата и сега. Един от основните виновници за тази катастрофа, освен Хюсеин Тефик, другия виновник е АПИ. В крайна сметка в двата поредни дни бяха разпитани общо 21 свидетели. На следващото съдебно заседание ще разпитаме свидетелите, които не сме разпитали тези два дни и които са важни и съществени. След това ще изслушаме вещите лица и техните заключения по съдебно-автотехническата и втората изготвена комплексна медицинска и автотехническа, защото там вече имаме 7 вещи лица, които са в областта на техниката за самото происшествие, както и съдебните лекари. Следващото дело е насрочено за 5 юли.